Здравейте, приятели, аз съм Ейбо, това е Zoom и се намираме до обложката на новия албум на Графа. Виждате, страничен наблюдател. Вижте как изглежда, а сега се появява и... Графа! Как е настроението? Много добре, много съм щастлив, че тази вечер ще направим едно такова първо слушане на албума пред близки приятели, журналисти. Добър вечер, много се радвам и благодаря, че сте тук. Какъв тесен, но много близък кръг. Много емоции, много безсънни нощи, много себеотдаване и лудост, докато направя този албум. Но мисля, че се получи доста добре и има много потенциални сингли в него. Един от тях, разбира се, е Страничен наблюдател. Половината албум е изцяло нов, другата половина са сингли, които са излизали. Кеш в момента актуалното парче, последната песен Огън, да не ги изброявам, доста от синглите през последните години и половина, две са вътре вкарани. Някои от тях като бонус трак. Има една песен, която е с една македонска банда Next Time, тя се казва Свобода. Очакваме ли нови визуализации от самия албум, от новия? Какво имаш предвид? Видеоклипове. Да, задължително ще има още сингли. Знам кой ще е следващия сингъл, това е един дует с Белослава. Една жестока песен, която се казва Да, тя ще се появи до края на юни. Много романтично парче за предлагане на... Не казвам какво. Така че хората, според мен, ще се припознаят и тази песен ще има много дълъг живот. Така предвиждам аз. Леко загатнахме. А как избра точно това да е заглавието на самия албум? Страничен наблюдател. Дълго време нямаше заглавие. В последния момент се родиха няколко песни. Една от тях е Страничен наблюдател и когато измислих, тя беше така по случайност в бързината и в един момент си казах, вау, това парче трябва да влезе вътре в албума. И в един момент го записах. То ми стана любимо и си казах, не, това е парчето, то е балада, класическа балада, само с пиано и струнен оркестър, но просто текстът му е не е любовен, много социално парче, колкото и странно да звучи. И е, според мен е много силно, надявам се сега хората, които го чуят за пръв път тук, да се изкефат и след това, като хората, които си купат албума. Можеш ли с три думи да опишеш албума? Албумът е Свобода, както се казва една от песните и е много любов има в него, а пък моята съдружничка от Монте Маги каза, че звучи много благо, каквото и да звучава това. С благо настроение ви оставяме.